момичета, нося шоколад. Добре, Даяна. Знаете ли, момичета, това е лудост, което говори треньорката за нашите комплекси. Не е нормално, Даяна. Точно, момичета, откъде изобщо знае за нашите комплекси? Лейла, не знам. Никога не сме говорили за тях, Даяна. Да, знам, Яна. Винаги казваме на всички, че сме перфектни и нямаме комплекси. Точно, момичета. Тя чете мислите ни или какво? Откъде ще знае за нашите комплекси? Вземи, Яна. Шоколадът е истински спасител. Да, момичета. Както и да е, трябва да докажем на нашата треньорка, че нямаме комплекси. Че сме перфектни, че нямаме нито един недостатък. Момичета, но как? Как да я докажем? Даяна, не знам. Аз не знам. Момичета, никога не съм казвала, дори и на Смайли за моите комплекси. Вежди винаги ми казва, че съм перфектна. И майка ми винаги ми казва, че съм най-хубавата. Аз съм като цвете. Момичета, слушайте. Въпреки факта, че всички имаме комплекси, не можем да говорим за тях. Трябва да докажем на треньорката, че нямаме комплекси. Да, Даяна, съгласна съм. Аз, например, много добре си прикривам недостатък. Всъщност, момичета, аз имам комплекс. Какъв? Само майка ми знае. Добре, момичета, успокойте се. Трябва да докажем на нашата треньорка веднъж за винаги, че нямаме комплекси. Точно така. Защо по дяволите ни показва нашите недостатъци? Момичета, но как? Всичко, което трябва да направим, е да накараме цялото училище да потвърди, че сме перфектни. Даяна, няма да водим всички при треньорката и няма да им казваме, че сме перфектни. Не, момичета, имам идея. Каква? Точно! Вижте, те не знаят за нашите комплекси, което означава, че сме идеални за тях. Да, момичета, но всъщност ще ви издам една тайна. Не съм сигурна в големия си спъкнал корем и гръмотевичните ми бедра. Даяна, това комплекс ли е? Виж, коремът ми е малко по-голям от твоя, а краката ми са криви. Момичетата, това комплекси ли са според вас? Вижте ме мен, момичета. Всичко, което правя, не помага. О, Боже! Добре тогава, да вървим. Добре, Лейла, да тръгваме. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings. Ще докажем на треньорката, че сме перфектни. Добре, момичета, помогнете ми, не съм решила задачата. Дайте да я препиша, моля, Маруся. Жужа, Нати, не ми позволи да препиша по история. Добре, Жужа, ще ти дам да препишеш. Добре, благодаря ти, Жули. А ти, Маруся, няма да получиш вече нищо от мен. Разбрали? Костя, това е моят диван. Моят диван. Не е мое. Това е моят диван, човече! Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Как си? Добре, а ти? И аз. Добре, момичета, ще докажем, че треньорката греши. Да, ние сме най-добрите и нямаме комплекси. Извинете ни, може ли вниманието ви за минутка, моля? Мажоретките. Мажоретки? Момичета, здравейте! Как сте? Здравей, Смайли! Здравей, Вежди! Как сте? Честно казано, не е добре. Ох, отново драми. Само секунда, Смайли. Приятели, всъщност дойдохме при вас с добро. Искаме да бъдем приятели. Да, и бихме искали да ви предложим една игра. Какво? Наистина ли се нуждаеш от тяхната помощ? Ние можем да помогнем. Да, само кажи. Баскетболисти, този път няма да сте много полезни. Момчета, предлагаме ви да ни нарисувате нас, мажоретките. И който нарисува най-хубавата рисунка на мажоретка, ще получи покана за парти този уикенд у нас. И така, приятели, искате ли да дойдете на парти? Да! Много искаме, много! Да! Даяна, какво означава това? Добре, приятели, ще помоля всеки от вас да изтегли лище с името на мажоретката, която трябва да нарисува. Момичета, започвам от вас. Лейла. Даяна. Йона. Баскетболисти! Яна. Даяна. Момчета, сега вие. Моля, нарисувайте ни красиви, окей? Ще ви нарисуваме. Я да видим какво пише. Яна. Какво? Яна? Даяна. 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 Готино! Добре, и последното е за теб. Яна. Лейла. Добре, приятели. Надявам се да ни нарисувате красиви всичките. Каквито сме и в реалния живот. И да ви напомня, който иска да дойде на моето парти този уикенд, трябва да създаде най-невероятната картина за нас.
Така че нарисувайте ни красиви. Да, и съвършени! Всички ли искате да отидете на партито на Даяна? Да! Да! Нека започваме! Трябва да направим страхотни рисунки на мажоретките. Все пак трябва да отидем на това парти. Патрик, кого рисуваш? Даяна! Патрик, остави Костя да нарисува Даяна, за да отидем на партито. Аз ще нарисувам Даяна! Патрик, може би Даяна ще ме целуне отново. Костя, ще нарисуваш ли Даяна? Не, рисувам Лейла. Смайли, да нарисуваш Яна хубава, чули? Защото аз ще рисувам Даяна. Внимавай. Само посмей, защото знам какво ще нарисуваш. Добре, Даяна. Трябва да започна с дългата коса и големият корем. Аз ще нарисувам Яна надолу с дебели крака. Приятели, аз ще нарисувам Лейла ей така. Ей така! Всъщност, честно казано, Лейла ме вбесява. Виж, Жужа, рисувай както трябва, иначе няма да ходиш на купон. Ами добре, мажоретка. Знаеш ли защо харесвам колата на Даяна? Защо? Защото е прекалено къса. Махнете или няма да ходите на купона. Момичета, чувате ли? Те рисуват. Сега ще отидем пред треньорката и ще й покажем рисунките, за да ни види. Да види колко сме перфектни. Точно така, без комплекси. Да. Добре, момичета, на 3 влизаме и взимаме рисунките от тях. Нямам търпение да натрием носа на треньорката. Да, момичета, най-хубавото е, че те не знаят за нашите комплекси, така че ще бъдем перфектни на рисунките. Права си, да тръгваме. 1, 2, 3. Приятели, надявам се, че всички вие ни нарисувахте невероятно добре. Надявам се да сте се постарали. Да! Рисунките на масата. Хайде, приятели, хайде! Трябва да побързаме преди треньорката да си е тръгнала днес. Кога ще е партито? Да, вече искаме да отидем на парти. Аз искам да танцувам. За сега всички може да излезете, докато ние разглеждаме вашите рисунки. Ще ви пишем в училищната група. Да, след като разгледаме картините. Добре, Костя, ние вече сме на купона. Добре, момичета, постарахме се. Благодарим ви, баскетболисти! И така, момичета, ще отворим ли рисунките? Да, тези смутаняци изобщо не знаят за нашите комплекси. Аха, което означава, че трябва да изглеждаме перфектно на всички тези рисунки. Добре, първата е... Яна! Даяна? Какво? Имам 3 косама на главата и вижте тези крака. О, боже, аз имам красиви крака. Кой го е нарисувал? Жули. О, разбирам. Жули просто завижда, че всички имаме гъсти и красиви коси. Пак си ти, Яна! О, господи, всъщност си махам космите от краката. И устните ми никога не са били сини. Що за глупост е това? Кой го е нарисувал? Патрик. Яна, виж, нарисували са ти корема. Моето тяло е перфектно. Да продължаваме да гледаме Даяна. Господи, кой ме е нарисувал толкова красива? Кой? Вежди? Вежди ли? Даяна, наистина не приличаш на себе си. Много си хубава тук. Не си така реално. Момичета, това определено е рисунката, която ще покажа на треньорката. Гаджето ти се е справил много добре. Надявам се Смайли също да се е постарал за мен и да ме е нарисувал красива. Да видим. Яна, пак ти! Какво е това? Какви са тези крака? Какъв е този корем? Тук съм в залата. Вярно е, че ходя в залата. Но откъде знаят за нашите комплекси? Момичета, вие ли им казахте? Признайте си. Яна, разбира се, че не! Шокирана съм, че те са те нарисували с странни крака, с корем навън и по някаква причина имаш наистина големи ръце. Просто съм шокирана, Даяна. Да продължаваме да гледаме. Даяна, виж! Боже мой, какво е това? Какво ми е на краката? Защо са толкова различни? И коленете ми не са такива. Аз имам хубави колене. Даяна, какво е това? Какво има на ръцете ти, милата? Какво има на ушите? Дори не знам какво е това. Момичета, аз не виждам нищо смешно тук. Нарисувани сме отвратително с всичките ни комплекси и несъвършенства. Стига, Лейла, няма защо да се шашкаш. Виж, тук вече имаме една красива рисунка. Там. Ето я! Трябват ни поне 3 красиви рисунки, които да покажем на треньорката. Надявам се да има такива красиви рисунки. Да погледнем по-нататък. Яна! Пак ли аз? Да. Какво ми е на краката? Краката ми са перфектни. Брат ми го е нарисувал, момичета. Как може? Всъщност, Яна, ти сама ни разказа за кривите си крака. Да, но това го казах само на вас. Дима не знае нищо. Как е разбрал? Не знам, може би някой ни е подслушвал. Не знам, Даяна. Боже мой, момичета, пак аз.
Здравей, Смайли, чакахте толкова време. Патрик го е нарисувал. Патрик, как сме? Вижте това и това. Виж корема, как е разбрал Даяна? Нямам космати крака. Добре, да кажем, че имам коремче. Да кажем, че нямам перфектни крака, но не са космати. Винаги са гладки. Той е полудял. Гадни момичета! Боже, Маруся! Значи това е Маруся. Пак космати крака, не са космати, казах. Да, Даяна! Големи устни и голям корем. Защо устните ми са такива? Имам нормални устни, малки устни. И веждите ми не са такива. О, Маруся! Даяна, останаха няколко рисунки. Трябват ни нормални. Имаме само една рисунка. Яна, пак ти. Пак Яна. Какво имаме тук? Какво? Господи, имам 3 зъба. Аз имам всичките си зъби. Боже, какво по дяволите е това? Какви крака само? Кой го е нарисувал? Какво ми има на ръцете? Смайли го е нарисувал. Даяна, Смайли не е рисувал добре, а моят веждите е нарисувал перфектна. Виж. Добре, не съм виновна, че Вежди може да рисува, а Смайли очевидно не е с призвание на художник. Ами научи го, Даяна, моля те. И аз не мога да рисувам. Лейла? Кой е? Артем 9А. Момичета, вижте. Как изобщо е разбрал за комплексите ми? Лейла, не знам, но е малко страшно. Боже! Лейла, защо си плешива? Не знам, Яна, защо съм плешива. Предполагам, че не забелязва, че косата ми е хубава. Лейла, ето още една твоя рисунка. Шедьовър! Виж, просто казвам. Още една рисунка от нашия Артем от 9А. Едното е чернова, а другото е шедьовър. Шедьовър! Момичета, вижте, вижте! Вижте, вижте! Откъде знае? Ти излизала ли си с него? Шегуваш ли се? Разбира се, че не. Господи, момичета, какво да правим? Добре, Лейла, добре. Тази е горе-долу, добре. Хайде да я запазим. Даяна, изобщо не е забавно. Страшно е. Добре тогава. Лейла, според теб тази е по-добра, така ли? Ужасна е, смешна. Костя го е нарисувал така, ето подписа. Хайде без емоции. Без думи, без емоции. Видяхте ли ръцете ми? Аз такива ли имам? Какво ми има на косата? Ами на лицето? Кошмар! Ужасни са! Лейла, всички знаят за твоя недостатък. Откъде? Никой не е рисувал красиви гърди. Как са разбрали, че имаш комплекси? Защото не ги виждате. О, Яна! Момичета, това не е смешно. Патрик го е нарисувал. Вижте ме, аз съм клоун. Какво е това? Защо ми е нарисувал горнището така? Даяна, виж! Поне носиш Nike. Каква е тази пола? Имам огромен корем, нямам талия и не разбирам защо ме е нарисувал така. А гърдите ти? Патрик, рисунката ти е ужасна. Отива в букулка. Патрик! И отново твоят комплекс. Забелязвам, че всички знаят недостатъците ми, но имам пръсти, Даяна. Яна? Вижте, това е нелепо. Момичета, имаме само една нормална рисунка. И какво ще носим на треньорката? Момичета, знаете ли какво научих? Всички те знаят нашите недостатъци. Ние не сме перфектни. Вижте, Вежди смята, че съм перфектна. Защо Вежди не мисли, че аз съм перфектна? Не можем да ти отговорим, не знаем защо. И аз не знам, Даяна. Край с Вежди. И така, момичета, знаете ли какво реших? Няма да се занимаваме повече и не бива да ни пукат за тези рисунки. Това са глупави неща. Пълни глупости. Да, нищо не разбират. Ние сме идеални. Нарисували са ни повече недостатъци. Точно, аз имам само 2 несъвършенства. Корема и петрата ми. А те са ме нарисували с големи уши, огромни устни, веждите. Тънки. Да. Лицето ми е добре. Аз не съм грозна. Лейла, а ти си... Перфектна. Ние сме перфектни, да тръгваме. Да, ние сме перфектни точно такива, каквито сме. И двете сте прави. Всички сме идеални. Приятели, знаете ли какво? Шокирани сме от факта, че са ни нарисували с повече недостатъци, отколкото имаме. Не приличаме на себе си на тези рисунки.
Не, Даяна, това не сме ние. Благодаря ти, Лейла, така си. Приятели, харесайте ни, абонирайте се за канала и натиснете на камбанката. Само да знаете, че всички сте красиви. И не слушайте никого, ако ви казва, че не сте. И без това всички са смотани. До скоро! Добре, да отидем на партито! Значи всички мислите, че отивате на партия? Знаете ли какво? На партито отива... Единствено вежди! Останалите може да си останете у вас, ясно ли ви е? Да! Как така? Даяна, как? Ами аз? Смайли, трябва да се стараеш повече, когато рисуваш, Яна. Да, нарисувал си ми куп недостатък. И знаете ли какво, приятели? Ние сме съвършени. Да! Смайли, стига, пусни ме! Тихо, трябва да дойдеш с мен. Какво става? Къде ме водиш? Сега ще ти покажа. Какво става? Даяна, писни от всичко това. На това трябва да се сложи край. Смайли, какво правиш? Това е шкафчето на Дима. Чуй ме, Даяна, писни ми от твоя Дима. Какъв ти е проблемът? Имаш ли представа какво ще стане, ако някой ни види тук, а? Не ме интересува. Виждала ли си това? Не съм. Какво е това? Някакъв пакет. Това не е просто пакет. Ето, прочети. Слушай, Смайли, Дима и аз не си говорим. Ние сме само познати, така че няма да наруша личното му пространство. Прочети и ще разбереш. Виж, Смайли, ако някой ни хване да ровим тук, аз няма да съм виновна, разбрали? Прочети го. Искам да приемеш този подарък от мен и да знаеш, че наистина те обичам. Нека бъдем заедно. Надявам се, че ще бъдеш с мен. Цялата ми любов за теб. Разбра ли? Скъпи, това е просто любовно писмо, написано от Дима. Това означава, че той ще продължи да тича след теб. До кога ще продължава това? Хайде, Смайли, това наистина не е моя работа. Нямам представа за кого го е написал. Даяна, това не е обикновено писмо. Знаеш ли какво има вътре в тази кутия? Не, Смайли, нямам представа, защото не разбивам шкафчетата на другите хора. Даяна, тук има годежен пръстен. Той иска да се ожени за теб и не му пука, че имаш връзка с мен. Смайли, поудяваш ли? Виж сама. Сериозно, Смайли, смяташ ли, че един 16 годишен би мислил за предложение за брак? О, вау, това е годежен пръстен. Вече убеди ли се? Аха. От твоя Дима вече ми се гади. Няма да му мине номера. Хайде! Чакай малко, не трябва ли да го върнеш обратно в шкафчето? Казах, че няма да ти подарява пръстен. Днес разбрах нещо. Изглежда, че Дима, футболистът, е решил да отмъкне Даяна напълно от Смайли. Пак ли Дима и Даяна? Не ме интересуват. Жужа, не те интересуват, но нас ни интересуват. Разказвай. Да, нека чуем, интересно е. Леле, много любопитно! Артем, стигаме дразни. Слушай се. Дима дойде днес на училище. Знаете ли с какво? С какво? С годежен пръстен. И това не е всичко. Погледнах в интернет, този пръстен струва $3000. Представете ли си? Откъде е взел пари? Аз бих си купил кола за тези пари. Наистина ли? Какъв е този пръстен? Патрик, ще ми купиш ли на мен такъв пръстен? Да, като порасна ще ти купя. Чакайте, ако пръстена струва $3000, откъде Дима е взел толкова пари? Това някакъв специален пръстен ли е? Жули, ясно е, че никой не ти е подарявал пръстен и не знаеш. Този годежен пръстен е Марков. Всичко е ясно. Днес в нашето училище ще имаме булка и младожен. Дима наистина е решил да се ожени за Даяна. Ето защо Смайли е такъв днес. Нали, Патрик? Да, Жужа. Почакайте, приятели. Артем, ти откъде научи тази новина? Сега ще ви кажа. Днес дойдох на училище и влязох в тоалетната. Чух, че там са Дима и Костя и чух разговора им. Дима каза, че има подарък пръстен за $3000 и тя ще бъде негова. Охо! Ще бъде забавно днес! Тази Даяна има голям късмет. Смайли винаги й позволява всичко. Дима й купува пръстен за $3000. Колко много внимание получава тя. Не е само внимание! Знаеш ли, Костя, ще отида при нея и ще й кажа: скъпа, наистина имаш страхотна прическа. Дима, тя няма прическа, тя просто има пусната коса. Костя, добре, ще кажа: скъпа, имаш толкова прекрасна коса. Ще й подаря пръстен и тя ще бъде с мен. Дима, няма да стане. Дори не можеш да флиртуваш с нея. А пръстен за $3000 е прекалено скъп за нея. Не, Костя, не е скъп, тя го заслужава. След време ще ти каже: подари ми кола, подари ми мезонет в центъра. Не, Костя, не е така. Ако трябва, ще й подари и друго. И мезонет, когато порасна. Да, Дима, би било по-добре да си купиш мотор за теб за $3000. Костя, знаеш ли защо нямаш приятелка? Защото си стиснат. Но имам мотор. Добре, да тръгваме вече. Момичета, къде е тази Даяна? Лейла, кога й се обади? Обадих и се преди
Преди 15 минути я попитах: Даяна, къде си? Тя ми каза, че вече е в училище. Добре, момичета, не се нервирайте. Тя сигурно се преоблича. Настя, къде се преоблича? Тренировката скоро ще приключи. Момичета, щом Даяна я няма, да отидем и там и да хапнем чипс. Настя, какъв чипс? Строй се и бързо размахвай помпоните. Раз, два, три. Слушай, Смайли, успокой се. Знам къде е залата за тренировки. Даяна, не вярвам на никого. Отивам. Чакай, къде да сложа това? Даяна, скрий го. Добре, ще се видим по-късно. Здравейте, момичета! Даяна, къде беше? Момичета, спокойно. Яна, може ли да поговоря с теб за минутка? Да, Даяна, какво стана? Виж, Яна, нещо странно се случва. Мисля, че брат отново се опитва да си ме върне. Ето какво откри Смайли в шкафчето му. Какво е това, Даяна? Работата е там, че тук има годежен пръстен. Търси го в Google и струва над 3 бона. Леле! Ще тренираме ли или не? Чакайте, момичета, Даяна, и какво? Яна, това не е ли лудост? Дима, твоят голям брат иска да се ожени за мен, а това е годежен пръстен. Даяна, той събираше пари за мотор и мама и татко му помогнаха да събере тези пари. А той просто ги е взел и ги е похарчил за пръстен. Ако кажа на мама и тати, значи той ще загази. Добре, не е нужно да казваш на родителите си, че Дима ми е купил годежен пръстен. Ох, хайде, нека да тренираме. Хайде, вече ми писна от всичко това. Дай на мен, трябваше да видиш реакцията на Смайли, като разбра. Ужасно беше. Шокирана съм. Аз също. Най-накрая. Момичета, може ли да обсъждате гаджетата си след тренировката? Да, Даяна, защото ще се оплачем на треньорката. Добре, момичета, вече казахте мнението си. Сега нека да започнем с тренировката. Раз, два, три, 4. Вежди, ставай! Смайли, какво стана? Защо спиш? Имаме тренировка след малко. Вчера бях на рожден ден, не се наспах и сега ще поспя. Не, Вежди! Ставай, имам нужда от помощта ти. Каква помощ? Честно казано, Смайли, нямам сили. Когато ти ме молиш за помощ, аз винаги ти помагам. Накратко, Дима иска отново да бъде заедно с Даяна. Правай се с него. Не, трябва да ми помогнеш. Какво общо имам аз? Гаджето е твое, така че прави нещо там. Той не се плаши от мен, а ти си гаджето на Яна, а Яна моя сестра. Направи нещо! Смайли, ти въобще наред ли си? Аз да се занимавам и с обожателите на твоята приятелка. Стига, спи ми се. Добре, Вежди, и ти ще ме помолиш за нещо? Костя, време е! Дима, хайде след часа. Искам сега, Костя, искам всички да видят, за да знае цялото училище. Дима, както искаш, но това е по-късно, за да знаеш. Костя, сега всички живеят по-късно. Не разбирам, къде е подаръка? Дима, какво? Загубил ли си нещо? Костя, няма го! Къде е пакетът? Къде да знам? Костя, как не знаеш? $3000 пръстен и пакет! Само ти знаеше за това! Дима, и ти знаеше за пакета, но нали бяхме заедно? Пръстен за $3000! Костя, ограбен съм! Дима, никой не остава пръстен за $3000 в шкафче. Костя, сега ще намеря кой ми е откраднал пакета с пръстена за $3000. Ще го намеря! Дима, само не се нервирай. Костя, успокой се! Ей, вие! Откраднат му е пръстен за $3000, така че по-добре си признайте. О, няма да има сватба. Никой от нас не е откраднал пръстена ти. Махай се от тук, ние не си говорим. Ако знаех, че пръстена ти можеше да се краде, щях да го открадна аз. О, Артем! Дима, не са го откраднали те. Хайде. Хайде! Представете си, загубил е $3000. Раз, два, 3, 4. Здравей, Вежди! Здравей, обясни ми какво се е случило. Нищо не разбрах. Моят Дима е купил пръстен за $3000. Представяш ли си? Кажи му да не си харчи парите. Няма да е с Даяна. Аз съм! Слушай, Смайли, няма значение дали го е купил или не. Яна така или иначе ще каже на родителите си. Да, за Дима няма да е весело у нас, защото родителите ни няма да са доволни, че Дима е похарчил толкова много пари за пръстен за Даяна. Не знам, Яна. Бих му дал да разбере. Смайли, просто забрави за това и продължи напред. Дима, успокой се, ето я. Футболисти, чакайте! Ние все още не сме приключили с тренировката. Точно, затворете! Какъв обрат? Дима, какво? Лейла, днес исках да ти подаря нещо, но ме го откраднаха. Но все пак ще го кажа. Ще бъдеш ли с мен или не? Момчета, изглежда сте опозорени. Смайли, изглежда този пръстен не е за мен. Даяна, да се махаме. Дима, защо да съм с теб? Лейла, защото те обичам.
Дима, какъв е откраднатият подарък? Чантичка с пръстен. Откраднат. Дима, случайно не е ли онзи там? Да, как е стигнал до тук пакета? Как е стигнал до тук? Даяна я остави там. Боже! Дима! Смайли помисли, че си го купил за Даяна и той ти го взел от шкафчето. Бъркал ми е в шкафчето! Ей!